Международният ден на жената се празнува всяка година на 8 март. Това е ден за признание на икономическите, политическите и обществените постижения на жените. Като дама аз си обичам празника, обичам да получавам цветя на този ден, радвам се, че има кой да ми подарява цветя, а иначе в професионален план работа и още много работа, но наистина това си е празник, който много-много хора почитат. Тук вече не говорим само за кавалерите, най-ми е мило, когато дойдат деца да избират подаръци и цветя за техните майки. Цветята се оказват най-търсеният подарък, а подготовката на търговците за празника започва дни преди него. В 8 марта ми цветята са си на почет абсолютно всички, но като цяло пролетните цветя, аз пак ще кажа лалетата, защото те са определено много любими на по-голяма част от дамите. И лалета, фрези, ириси, нарциси, смисъл всичко, което е свързано с пролета. 8 март е символ точно на пролета, този празник. Виждаме най-интересни аранжировки, които сте направили всъщност. Пролетни цветя с различни мъхчета. Кажете ни малко повече какво може да открият хората тук. Ами аз много обичам да работя с естествени декоматериали, които да използвам от природата и да внедрявам в самите аранжировки. Имаме различни композиции, които са изработени наистина предимно от пролетни цветя, защото просто сега сезона е такъв. Може да се направят и букети, и аранжировки, и кошници, най-различни неща, както и саксините цветя. От саксините какво най-често се търси? Виждаме много различни орхидеи. Предполагам, че орхидеята е едно от цветята, които се търсят най-често. Орхидеите са на мода. Орхидеите са лесни за гледане и затова са много предпочитани, са много атрактивни цветя. Но в общи линии всичко, което е цъфтящо, а има и дами, които предпочитат зелено декоративните растения и за тях съответно ще има и от тях. Но наистина цветя, които имат цвят. Които символизират пролетта, началото. Празника, така или иначе, винаги е много натоварен. Хубаво е да се направят предварителни заявки, но това не означава в никакъв случай, че на самия ден няма да има достатъчно голям избор. Така че всеки както прецени, ако искате да подарите нещо специално, нещо конкретно, задължително трябва даже да не кажа, че вече е късно за такива заявки, но ако искате, задължително предварителната заявка, това ще ви даде едно спокойствие, да знаете, че за вашата дама, майка, сестра, приятелка ще получите нещо уникално. Ако не, идвате и просто харесвате нещо, намирате вашето нещо. Интересно и различно предложение за празника са ръчно изработените цветя от хартия. Хората търсят ли нещо подобно? Хората искат да има нещо различно, нещо, което да си харесат, нещо, което да е готово, защото те не знаят ние на какво сме способни и какво реално може да изработим. Аз от много време изработвам хартиени цветя от креп хартия, в случая я съм подготвила едни бомбонени букети, които са с предварителна заявка и така, в смисъл, харесват ги определено, защото имаше страхотен интерес към тях. За финал едно пожелание към дамите за предстоящия празник. Пожелавам ви, скъпи дами, да се чувствате всеки ден толкова специални, както и на 8 март. Освен цветята станали почти задължителни, за празника често се подаряват бижута или козметика, но най-важното за този специален ден е доброто настроение.